Здравейте, приятели! Днес ще правя най-новия си клип. Дано да ви харесва. Хайде! Добре, напиши ми в чата старт и ни да тръгваме. Да. Газ. Без качане, нали? Да, знам. Това е на един мой приятел Кулдут. Той е сървъра на един мой приятел Кулдут. И тук трябва да правим състезание. Нали знаеш, тук трябва да клекнеш? Да, клекнал съм. Добре, аз къде съм? Те разнам. Ай, стига твърква, Dark Gamer. Направо ти виждам крипъра на двойно. Ще ви ударя и ще ви ускоря. Не дей, бе! Двамата. Не дей, бе! Не дей, бе. Не дей, бе! Престани, бе! Престани, бе! Иначе ще шибаме отпред и отзад. Ще шибаме отпред и отзад. Ще шибаш таранките. Да те факат калинките. Виж, ще правя подскоци. Газ. Още ти си пред мене. Еми да, че съм бързо е. Кулдуте скоро ще ти се Аз съм готин брат, сирен с тим. А как ти е толкова бърз, бе? Айде. Аре, аз не мога да тръгна, бе. Кореда, следа от нали знаеш, че там можеш да ни клякаш? Така. Запомня се, не. Могай се, по-едно. Да шиваме да не лежиш. Може би помагам ако ти те поеш. Не, той не го знаех, бе. Не знаех, че може. Нека ми играем, ти не гледаш ли? Не гледах. Да си гледал, това прави да взема неща. Не, заспах. Разкура проверява през паежа, като тече. Ама ели, нали минали път двамата играхме? Да, играхме, ама забравя съм го. Косари, бе! Пак да си знам. Ари, бе! Аз там минах отдавна. Той не знаеше къде е, аз го ускоря. Еди се ускорява. Ей, как? Как, бе? Аз не знам как. Видите ли да ходиш? Не, аз ще малко. Стига, бе! Полшенки! Полшенки, бейби! Ти ми го ускоря. Аз пък съм на 17. Аз съм на 25. И това е всичко от мен, хора. Надявам се видеото да ви е харесало. Коментирайте.